Здравейте, уважаеми зрители! Приветствам ви с добре дошли в минутите на песни за душата. Обещавам ви днес тук при нас да бъде топло, цветно, ароматно, точно в унисон с юлския ден навън. Но тук при нас ще бъде и лирично. Не само заради песните, които избрахме да звучат днес, но и с разговора, който предстои по темата «Билките за душата». Само преди броени дни отбелязахме денят на билките. Енюв ден. Както знаем, това е и денят на лятното слънцестоене. Кои са обаче билките за душата? Сега ще разберем, дами и господа, от моята гостенка днес. Госпожа Катя Иванова. Тя е фармацевт и фитотерапевт с дългогодишен опит. Здравейте, госпожо Иванова, добре сте ни дошли. Здравейте, благодаря ви за поканата. Аз си признавам пред вас, че когато поставих тази тема, билките за душата, бях много изплашена, но вие ми вдъхнахте увереност, че има какво да кажем по тази тема и ето ви тук при нас. И така, нека да започнем с факта, че има над 3600 вида лековити растения у нас, но една малка част от тях обаче са познати. Но сред тези видове, които лекуват, има ли такава билка за душата? По принцип, човекът е създаден от две части. От физическо тяло и от душа, т.е. сърцето. Физическото тяло в един момент се загубва, но душата, тя остава завинаги. Т.е. душата ние свързваме с безсмъртието, с спомените, които оставя човек. Затова има билки, както за физическото тяло, така и за душата. Аз може би трябва да започна от това, че всички цветя в България са и билки. И лошото е това, че само една малка част са изучени. Това означава, че ние разчитаме на бъдещите млади специалисти да открият останалите лечебни свойства на билките. И това, което ми прави впечатление, е, че в цял свят всички цветя ги използват и като билки. В България по-малко са цветните билки, повечето са лечебните. Аз, може би, трябва да започна и с това, че цветята пожелали един ден да отидат при Бог и той да ги, с молбата да ги превърне в пиперути. Те изпратили пруниката, която е една от най-хубавите, красиви, ароматни билки, която е расте почти във всеки двор е имаме. Тая билка и тя е една от билките за душата, която радва окото, защото ние имаме в много разновидности. Бяло, жълто, в небесно, в синьо. И Бог се смилил, харесал билката, която са изпратили и ги превърнал в пиперуди. Затова имаме толкова много разноцветни пиперуди, които радват окото. Вие ми зададохте един много хубав въпрос. Дали има билки за душата? Има. И за душата има два вида билки. Едните са любовните, тия, които създават радост. Но има и други, които са за разлъка, за раздяла. Често съм чувала израза «душата боли» или «душата ме боли». И да, това е напоследък много... Това е свързано много... с мъката. Да, много свързано често се чува. Свързано е с нервните заболявания, с стресовете. Има и те са много билки. Над 25-30 билки са точно в тая област се използват. Но специално за душата билките, всичките са... За всяка една такава билка има песен. И някои от песните ние ги пеем всеки ден, без да се замислиме, че тая песен е определена точно за тая билка. И тя създава радост на душата. Една от най-хубавите билки, която е свети, е невена. Така че всяка мома се е накичвала с невен. Но и момците са използвали невена. Всеки, който проявява обич към някого, той е използвал някои от тези билки. Ще поговорим малко по-специално за любовта и за тези билки във втората част на предаването. Аз тук ще отворя една скоба за нашите зрители.
Дами и господа, госпожа Катя Иванова е фармацевт с енциклопедични познания в областта на алтернативната медицина. Има 18 книги, автор е на 135 рецепти, но също така тя е и музикант и поет. Много се радвам и за това ваше увлечение сега ще ни разкажете. И бях изумена от факта, ще споделя на нашите зрители, че колкото са билките, които преди малко споделих, 3600 като цифра, толкова са и вашите стихове и поеми. Okay. Откъде е тази любов към музиката и стиховете и на каква тематика пишете? Еми аз съм започнала да свиря на пиано съвсем малка, на 5-6 години. Такива бяха времената, че всеки не можеше да си купи пиано и се наложи да премина на цигулка. Свирих, 20 години съм свирила с цигулка, кандидатствала съм в музикални училища, но не ми било писано да се занимавам с музика. Между другото, сама се научих и на акордеон да свиря, т.е. на три инструмента и добре ги владеях. Обаче майка ми определи и каза, че ще уча медицина. Това е. Майка ми каза, ти ще станеш аптекарка, край. Може така, би някого тя... наследихте? Да, да, наследих пра-пра дядо си. Моята майка носи името на пра-пра баба ми, а пък дъщеря ми носи името на пра-пра-пра баба си. А кой е вашият пра-пра дядо? Моя пра-пра дядо е Начо Начев, той е старозагорец. Те са били двама братя и той с баща си идва в Търново, засичат се случайно, се срещат с прабаба ми, задумяват се и живеят в село Джулюница, но там той е открил нещо подобно на днешните аптеки. Тоест, правили са с прабаба ми много чайови, михлеми са правили. Той е бил и чекракчия, помагал е много, дори е помагал на много бездетни жени. Изобщо в село Джулиница имат добри спомени за него, макар че той е живял малко, 50 години, и той е имал 130 вида рецепти. За съжаление, нищо не остана до мое време. Такива са били времената, са борили са къщите. И съвсем случайно, вече аз като малко с партийно поръчение бях поставена в билковата аптека в Горна Оряховица, и моята баба каза, че знаеш, че твоя прадядо. Значи, чак тогава ми разказаха за него и че имал 130 рецепти, но аз вече съм го минала с 5 рецепти. И явно, че съм успяла да ги присъздам неговите. Гена си е аз ген, нали? Аз мисля, да, че вие сте един достоен негов наследник. Да, така е. И сега ще ми позволите, предполагам, че обичате старите градски песни, да прекратим за мъничко разговора, за да можем да чуем и първата песен, а тя е много хубава, ароматна, бели ружи. Нека, дами и господа, тази песен да бъде нашият специален музикален подарък за Катя Иванова. Бели ружи, нежни ружи, цъфнали са на прозорец. С нощи аз случайно минах, разболях се, кът ги видях. Още веднъж не ще мина, не ще питам, ще цъфят ли само веднъж сърце люби, само веднъж сърце страда. Тъжен ден камбани бият, днес се жени моята мила. Дали от очи черни две сълзи ще заблестят, само веднъж ружа цъфти, само веднъж сърце люби. Кажете,
че я любя и за нея аз ще умра. Кажете й, че я любя и за нея аз ще умра. Продължаваме, дами и господа, разговорът с госпожа Катя Иванова след тази хубава песен. И докато сме под влиянието, госпожа Иванова, на песента Бели ружи, лековити растения ли са те? Влияят ли на душевното ни здраве? Да, бялата ружа има в два варианта, като диворастяща и градинска. Диворастящата е точно медицинското растение и от него се използват цветовете и една прекрасна билка противокашлящна. Но тя е билка, която се използва и при хемороиди, и при други случаи се използва. Но тази, която е градинската, тъй наречената най-красива билка, билка е пак, която, да, ружа, която е свързана с момата. И бяла ружа означава красива мома, всъщност. Но интересно, че на времето, според легендите пак, от бяла ружа са правени букети. И се слагали на... закичвали са жените. Но когато избранника на момата заминава за някъде далеч, тя му връчва по един такъв букет. И според начина как е приготвила този букет, дали той е свеж, дали не е изсъхнал, се разбира момичето дали ще дочака момък. Това легендата го разказва и не случайно ружата пък е олицетворение на красивите бели жени. Свързана е с това. Значи, освен като лечебно растение, тя е една красива билка и е пак за душата. Аз също знам една приятна легенда за перониката, за която преди малко казахте. Ако момък открадне китката на момата и в нея да има пероника, душата на момчето става винаги при момичето. Да, така е. Така е. Легендите са много и са свързани с всяка една билка. Да. И тъй като вече навлизаме в темата за любовните билки, т.е. тези, които помагат да разпалим това чувство, казвам отново на нашите зрители, че вие сте автор на 135 рецепти, но бихте ли споделили, има ли такава рецепта, билкови комбинации, които да влияят именно на любовта и на това прекрасно чувство? Точно такива комбинации никога не съм правила, защото аз винаги съм гледала да помогна за здравето, но има единични билки, каквето е мамината сълза. Всички знаят, че това прекрасно цвете, подарено на една жена, винаги носи радост, но същевременно и малко и тъга. Така че мамината сълза може да се използва в двата случая. Друга такава билка е самодивското цвете зим-зелен. Той е пак за любов. Но е интересно, че има билки любовни и за жени, и за мъже. Адониса, това е горицвета, това е мъжката билка. А горицвет, Адонис, знаем всички, че това е младежа, който винаги е бил много красив и е държал на външността си, даже и сега, казвам и за някой, той се е напудрил или се е нагласил като Адонис, т.е. красив. Адонис пак се подарява на момичета, а пък момичетата подаряват обратно пък момина сълза. Това са билките, които се използват за любов. Може ли да умайваме с умайниче? Да, можем. Можем да умайничето, за съжаление, в България много рядко се среща и то само във Врачанския край. Много рядко се среща. Аз също така знам е за една билка, която се нарича бял уман и тя се използва по-скоро в народните вярвания като талисман и магичната сила на белия уман е за... Тя прилича малко на слънчогледа. На желание на младите по-дребни. Да се оженят. Тоест, можем да подарим такава билка, например, за млади хора, и които... От белия уман се прави един прекрасен букет, който е много траен от цвета. Да. Но на умана се използва само корена, той е много ароматен. Специално против омраза, за разваляне и на магии се използват някои такива билки, като божура. Невена се използва и двата случая. Но има още една билка, която е за раздяла, която се използва пак
и пак е свързана с магиите. Това е черното и червеното кучешко грозде. Това са две много отровни билки. Те не случайно са отровни. Значи, отровните билки са свързани с лошото. А хубавите билки, красивите билки, ароматните билки, те са просто за здраве, за красота, за душата. А разводниче съществува ли така? Разводниче, да. Кучешко, да. Кучешко грозде, което е в две форми, като червено и черно. Да. В никакъв случай не събере. Много отровна билка. Изключително отровна. Да. Но с нея се правят магии за раздяла. Нека не говорим тогава за раздяла, само за хубави положителни емоции и то свързани с любов. Аз често казвам, госпожо Иванова, че нашето предаване Песни за душата е като вид терапия за нашите зрители, защото звучи много хубава музика, със стойностни текстове и красиви мелодии. Така че аз сега отново предлагам да чуем една хубава песен. Гюл Трендафил е нейното заглавие и между другото да ви питам, Трендафилът е билка, нали? Да. И то много хубава билка. За какво можем да използваме? Това е розата. Розата, да. Трендафил е розата. Старото име е Трендафил. И във всички песни е застъпено старото име. Но има много видове роза. Розата е цветето, което е най-много използвано във всички случаи. Но най-вече се използва при младоженци, при хубави поводи, на годишнини, на жените, най-вече особено за 8 март и за всички празници розата. И не случайно, превода на розата пак означава жена. Значи, докато бялата ружа беше бяла жена, а розата значи жена. Значи красота. Нека да си подарим такава красота и на душата с песента Гюл Трендафил. След тази чудна песен продължаваме, дами и господа, нашият разговор в студиото на Песни за душата с госпожа Катя Иванова. Има ли още какво да допълним за тази хубава билка Гюл Трендафил? Да, след тази хубава песен ще допълня, че най-ароматната билка всъщност е Трендафила. Трендафилът е под покровителството на Бога, затова е наречен Богова билка. Значи Бог е посажда, той е полива, той се грижи за нея. Обаче легендата какво казва? Че Таткото ме носи,
на саморен калпак, майката ме носи на златна хурка, сестра ми ме носи на руса коса, а пък брат ми ме носи на златен пояс. Ето как са народната легенда, какво казва, колко много е тачена тази билка. И нещо друго, когато свързана е тая билка и с мъжкото начало. Значи, освен, че е женска билка, тя е свързана и с мъжкото начало. Когато младежът съзрява, той трябва да се обръсне за първи път до розов храст. За да бъде красив, да бъде хубав, да бъде търсен, да бъде обичан. Същото се отнася пък и за булката по Гергьовден. Когато я преобличат вече като булка, тя също застава до розов храст, за да бъде красива, обичана, искана на булка. И още нещо. Когато се роди беби, се поднася роза, вързана с червен конец. И 40 дена се пази тази роза. За да може майката и, да бебето, и бебето да са много здрави. И като мина 40 дни, червения конец се вързва на жив розов храст. Ето, това е любопитно за бъдещите майки. Да. Всъщност, вие, госпожо Иванова, сте включена в две международни енциклопедични издания. И за мен е удоволствие сега да ги споделя на нашите зрители. Бележити български жени и Бележити българи на съвременна България. Носител сте и на многобройни награди от различни конгреси и конференции. И дори сте носител на кристално хаванче. Това е за вашият принос в професията, с което аз наистина се гордея и ми респектира това, което прочетох сега. Аз винаги се просълзявам в такива случаи, защото това са двете награди, които са които притежавам и са най-ценни. Първо, когато колега оцени от това по-голяма награда. Ние всички сме свидетели на така негативни отношения между колеги, но аз бях избрана и започетен председател на фармацевтите в България и продължавам да съм такава. То просто ми остава пожизнено. Но това, което другата ми награда е от първия конгрес по психотроника. Аз съм единствения фармацевт в света, който има такава награда от конгреса в Загреб. Той беше някъде 1987. За първи път беше връчена такава почетна награда. Тогава изнесох лекция пред 1000 човека на руски език. 1000 човека станаха и ми се поклониха. А каква беше темата? Да, темата беше за някои проблеми, свързани с билколечението. И темата ми беше преведена на всички езици. След това последваха още 3 конгреса. На двата се проведоха в България световни пак. Наложи се на единия конгрес отново да я прочита вече на български език. И това, което преживях, че след свършването на темата очаквах въпроси. Обаче така в дълбочината видях човек, който плачеше. Той вървеше към мене, вървеше, стигна до мене и каза: "Ти защо си Катя Иванова? Ти си Катя Козлева." Той беше мой преподавател по билколечение. Той беше написал учебника "Йосиф бен Басат". Той много плака, а също пред цялата пълна зала, и той каза: "Аз знаех, че само ти ще продължиш моето дело." Това е прекрасно. Да. Винаги си спомням с умиление. Така казват, че ученика трябва да надмине своя учител, и това е похвално и за вас. Така, това ми остана. Това са две. Иначе много други награди съм получавала и от общински награди съм получавала от Горна Оряховица. Благодаря за оценките, но аз никога не съм работила за награда. Уважаеми зрители, както вече разбрахте, нашите песни днес подбираме според тематиката за билките. Нека да чуем "Бели акации". Yeah.
За душата, билки за душата. Това е днешната ни тема, дами и господа. Аз отново се обръщам към моята гостенка, госпожа Катя Иванова. Нещо интересно да ни кажете за акациите. Да, в България има два вида акация. Има бяла и жълта. Но най-вече се използва бялата акация. Това е една много хубава ароматна билка, от която може да се правят разкошни сиропи, както и с свирчовината, по същия начин с акацията, защото тя има противовъзпалително, противокашлящно действие. Може и външно да се използват пакорите на акацията против обриви. Напоследък има доста такива случаи, свързани с обриви. Хората са доста алергични, но акацията е свързват и с жените, които се надяват да имат рожба. И в една от легендите се съобщава, че тези жени, които искат да станат майки, трябва да си посадят 3 акациеви дръвчета. Но трябва да бъдат някъде в близост до кръст. Може да бъде на високо място, където се избират, но това е начина, по който те могат да се здобият с желаната рожба. Акацията е свързана и с това най-вече. Да. За зачеване на дете. Да, с зачеването на децата. Малко преди песента споделихте нещо интересно, че искате да ни разкажете за Орфеевото цвете. Нямам търпение да чуем сега за него. Орфей е българин, бих казала. Той е тракиец. За него напоследък малко повече почна да се споменава и да се говори, макар че ние го знаем по-скоро като певец. Но той е успял да намери начин, по който да предпази хората от отравяне, при охапване от змии. Той си е поставил за цел да намери някаква форма на продължаване на живота, на дълголетието. Но тъй като са смятали, че той е магьосник, са го много преследвали и той е бил прибит, убит, разпнат от всяка капка кръв и излязло едно цвете. Така нареченото Орфеево цвете. И имаме его в България, но то беше забранено и сега е забранено да се бере. Обаче момиче, за да са били красиви на времето, също са се слагали в косите, са се забождали от това цвете, защото то е много красиво. Изключително красиво и ароматно цвете. И то това е цветето на дълголетието. Да, това е цветето на дълголетието. То има няколко наименования и латинското му наименование е свързано с Родопите, тъй като Родопа планина е кръстена на жена, която е имала любим. И всъщност, тъй като най-много се среща в Родопите, латинското му име е Хаберпея Родопа, така се казва латинското му име. Но известно като Орфеево цвете, известно като китара, безсмъртниче, сили вряк. Дами и господа, видяхте и чухте кои са хубавите билки, целебните, чудодейните за добър жизнен и душевен тонус. Госпожо Иванова, радвам се, че бяхте тук при нас, поделихте това, което знаете с нашите зрители. Чудесно е всъщност да се докоснеш до магията на билките и аз ви благодаря, че лично аз се докоснах до тази магия, благодарение на вас и обогатих знанията си. С вас, уважаеми зрители, ще се видим само след седмица време, когато мой гост тук ще бъде поетът с китара Пламен Капинчев. И отново ще има песни за душата. А сега завършваме с една песен, емблема на нашето предаване. Пей ми песен за душата. Довиждане! Пей ми песен за душата. Пей ми песен за любов и тежка съдба. Что лежит на моите гърди? Тук до мене ти седни и не питай колко.
по нощи плачат моите очи.